Здравейте, приятели, в второто видео в нашия YouTube канал. Днес искам да ви покажа един нож, който със сигурност в моите представи печели много сериозни места в класацията ми за красив нож. Това е Bjoker Plus Nebula, дори името му е красиво. Той е много шарен нож със страхотен EDC дизайн, карбонова дръжка. Както виждате, има оранжеви орнаменти, има син спейсър с така грапава част отгоре, флипер отваряне и почти всеки път, когато в магазина клиентът търси подарък за близък човек, аз показвам този нож, защото той наистина е с страшно красив дизайн, дължина доста стандартна от порядъка на 9,2 см острие и тегло от 144 грама. Не е много лек нож, но се усеща много солидно в ръката. Както виждате, карбонови оттенък създава много красив цвят на ножа. Има много стегнат клипс, който нямате опция да преместите от другата страна, но това със сигурност е търсено като решение от дизайнерите. Доста рязко се отваря с флипера, не е от ножовете, които трябва да замахвате с тях, като ги отваряте. Има и thumb hole, в случай, че искате да използвате този тип отваряне, който, честно казвам, при мен не се получава, защото тази дупка по-скоро според мен е с декорация доста напред е сложена. Трудно би било да се отвори оттам. С една ръка. Drop point острие. Това е едно от най-класическите drop point острията, които съм виждал. Наистина като по учебник е направено. Много ергономична дръжка и между другото далеч не е малък нож. Както обичам да съветвам и нашите клиенти, в случай, че се търси EDC нож, аз винаги избирам точно такива модели, които да са с гладки чирени, защото в предишното видео споменахме модела на Bjoker Strike. Той е доста грапав и има навика да съсипва дрехите, зоната около джобовете, ако носите ножа в джоб. Така че може да обърнете внимание на този нож, в случай, че търсите нещо естетически добре изглеждащо или пък подарък за близък приятел. Изпусна да кажа, дебелината на острието е 3,7 мм, което въобще не е тънко острие за ежедневен нож. С грапава част поставена на палеца за натиск при рязане. Ножът е в високия ценови клас, по-скоро средния към висок ценови клас, приблизително 140 евро в нашия сайт. Може да го намерите там, може да го намерите на място в нашия магазин, ако искате да го видите на живо. Така че очакваме ви и очакваме също така вашите коментари към видеото, за да може да разчупим малко обстановката с по-интересни моделчета. Може да коментирате кой модел нож желаете да видите. Стига да го предлагаме, с удоволствие бихме снимали следващото видео с него. И до следващия път.